И какво са, милички хора, аз съм Гаргата. Ще играем Clash Royale от двата ми профила. Той е 8 арена, другия 4. Това не е често опенинг. Да отворим тия честове, съм ги събрал и нека да започваме с фри честовете. Друг път ще имам голям често опенинг. Само да съберем по-хубави честове, защото тези не са хубави. Нещо става. О, релисетин! Оле, скоро има нова. Това на 6-та арена ли къде? Да? Не е това. Къде е това? Чакай, много искам да го видя това. На коя арена е това? Топа е на 10-та арена. Мислих, че пускат онова на 6. Пак ги пускат картите. Така мисля да отворим Magical Chest-а. Елица, готова ли си? Да. Моята братовчетка е тук и нека да отворим Magical Chest. 960 голд. 4 миньона. 17 мортара. 23 шпирита очаквах. Fire, но се... Бац. 19 Хограйдера. Мамо! Legendary карт! Легендарна карта! Като свети, значи има легендарна. Ето виж. Давай. Нови апдейт. Мамо! Не ми се случва това. Ай, какво ще откача? Скриншотваме го за моите приятели. Чакайте малко. Ще припадна, хора. Това е първата ми легендарка от Magical Chest. Сънувах, че ми се пада айс. Майко Ламбърджак. Аз ще припадна. Падна ми се Ламбърджак. Имаме и за... то не е тук, епик чест имах. Ще умра просто. Не мога да си го представя това. Оле, носиш ми късмет, много ще снимам клиповете само с теб вече. Дит София. Ето го най-великия клан. Free Entry. След 24 часа ще направя клип на това. Да видим дали ще мога да спечелим тази карта, въпреки че не вярвам, но... Все едно, ще направим малко 2 в 2, да си направя само някакъв дек. Не знам какво ми се случва просто днес.